Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с седмицата с Нина и Изи. Нашия продуцент най-накрая от вчера вече в България. Кацна, жив и здрав. Много се радвам, че е тук, за да дискутираме точно преди изборите на 27-ми. Какво се случва? Между другото, другата седмица, не всъщност по-другата, защото в Америка са във вторник изборите, да, на 5-ти. Ще видим какво ще се случи в щатите, защото аз, доколкото имам информация от посолството, всички знаем кое е то, са наредили да не се съставя правителство, докато не се види какво ще се случи с изборите в щатите и кой ще спечели всъщност там, което е нормално, за да се види как ще се наклонят везните, дали към републиканци, дали към демократи. След малко ти ще кажеш какви са настроенията в Америка, но нека преди това да включим Иван Динев в устата, който между другото има вече над милион гледания. Аз само ще видя колегите докато го набират, тъй като имам забрана от режисьорите да го пускаме от YouTube и затова ще го пуснем ето така от... Купуването и продаването на гласове не е представление. Почва комедия, наречена избори и лепене на плакати с изроди. Безплатни кебапчета и кюфтета, а после голямата диета. Прасета, тикви, соколи и оленя, жълто сини сополи. И разни други нови негодници на България, бъдещи сводници. Приятел, винаги има надежда, само не дей се надежда. Ти избираш дали да си купен, обаче ако си купен, си натупен. Да изкараш лесна стотачка, виж, не е кой знае каква плячка, защото заедно с вода продаваш и на децата живота. Това бяха едни много кратки 50 секунди. Иван на линия ли е вече? Дали го чуваме? Все още не е на линия, казах режисьорите. Надявам се да се включи на линия, за да може да обсъждаме, защото това видео е станало вируално, тази нова интересна дума. Която ти измисли, да. И има хиляди споделяния, повече от милион гледания. И реално в 50 секунди са събрани цялата истина за изборите. Така че се надявам той скоро да се включи при нас в ефир. А докато режисьорите ни дадат знак, че Иван е на линия, надявам се вече да е пристигнал във Варна, защото той има представление тази вечер там. Ще представим и госта днес в студиото. Това е колегата журналист Тихомир Василев, един от нашите любими гости. И разбира се, няма как да пропусна да кажа, че нашия продуцент също е ще е в ролята и на дискутираш, защото аз винаги много се радвам на неговите разсъждения по различни теми и този паралел, който прави между България и Америка. Така че обаче ще ти дам на теб да откриеш. Така ли? Да. Ще ми се спи от полета. Първо кажи какви са настроенията в щатите. Ще спечели ли Тръмп, защото всички с нетърпение всъщност това чакаме. Ако има логика и ако доброто победи, би трябвало. Би трябвало, но... Аз, например, бях 100% убеден в миналите избори, че ще спечели. И не бях прав. И сега ме е страх да правя такива прогнози. Защото ако Камала спечели, света наистина ще бъде в големи проблеми. И не трябва да си Айнщайн, за да го видиш това нещо. Защото аз нямам нищо лично против нея, но тя показа как... Просто е, как да го кажа правилно, некадърен човек, защото беше... Води се царя на границата. А какво е най-фрапиращото нещо, което се случи в последните 4 години? Това са около 21 милиона нелегални хора, които навлезаха в страната. 21 милиона, представи си каква... От тези 21 милиона, както казах предишно предаване, имаш половин милион
регистрирани престъпници. От тези половин милион регистрирани престъпници имаш 15 000 не обвинени в изнасилство, а наказани за изнасилие. Присъда. С присъда. Имаш около 14-15 000. Готова ли си? Убийци. С присъда за убийство. Това не са... Спокойно ще се разхождат в държавата. Спокойно... Да, имаш хора, които имат ментални увреждания. Това нещо е за мен аз не мога да си го, не мога да си го представя. Ти, ако, ако си направиш, да кажем, купон в къщи и поканиш 100 човека, да кажем 100 човека, ти, ако има един, дори един единствен шанс от тези 100 човека, един да е убиец, били, аз бих анулирал купона, нали? Не бих го направил купон, ще кажа, съжалявам, ама нещо не се чувствам добре. А що не те изнасили, докато е там? Това е, тази жена има шанс да стане президент. Има шанс. Но мисля, че устата е на линия. Аз мисля, че устата е на линия, да. Се върнем на думата. Иване, здравей! Ало, здравей! Здравей! Пристигна ли във Варна? Знам, че имаш представление тази вечер там. Даже тук съм с костюма и сака с багажа. Точно слизам от колата. Хората са много въодушевени от твоето ново 50-секундно видео и страшно много ти се кефят, че си побрал цялата истина в по-малко от минута. Разбрах, че много спонтанно си го записал. Защо всъщност реши да провокираш точно преди изборите? Не, аз не съм решил да провокирам. Аз гледах телевизия, просто една от тези големи национални телевизии. Даже не помня коя е. Едни същи глупости говорят и в двете. Говориха за купуването и продаването на гласове. Все едно правиха някаква... Все едно казваха, че с 20 стотинки са се покачили доматите. Нали, така ми прозвуча на мен. Или просто някаква поредна статистика за нещо. И тогава викам, това не е възможно с такова спокойствие да наистина да говорят за продажбата на вод. И седнах и го написах буквално за една вечер. И сутринта отидох при диджей Роско. Това е човека, при който записвам студиото, даже близо до вашата телевизия. И викам, дай да направим нещо, брат. Той тук, виж какво съм измислил. Той вика, що ме за каузата? Давай. И аз съм много против това. И така го чатнахме за нула време. Не сме по никакъв начин мислили, че ще даде такъв отзвук. Това беше по-скоро предупреждение, даже не е песен. Предупреждение към тези, които смятат, че с 50 или 100 лева ще си решат някакъв проблем. Те по-скоро задълбават толкова надолу, че както съм казал, както завършам аз, като се продава живота, продаваш и на жената и на децата живот. Бъдещето си на децата. Между другото, отдавна вече няма такива цени като 50-100 лева, пък за кебапчета и кюфтета мисля, че са останали далече-далече в миналото. Не знам дали знаеш, но гласовете по места са стигнали до 400 лева. И кое е най-жалкото, между другото, във Фейсбук от два дни се върти едно меме, че заслужава ли си да вземеш едни 400 или 500 лева и след това да ги профукаш в някое казино, защото един от бичовете, които ти направи с предишна твоя песен, е именно и хазарта. Точно така. Тоест, събрани са две неща в едно. Взимаш ти пари от политическите партии, отиваш и ги изхарчваш за... Отново, по порочния кръг е затворен по някакъв начин. Ама не, мен това, което най-много ме вбесява, че наистина народа потъна в зависимости. Дали ще бъде хазарт, дали ще бъде райски газ, дали ще бъде вейпове или някакви такива глупости запушане. И това, което е ужасното, че това се смята за модерно. И това стана някаква голяма част от лайфстайла на младите хора. А колкото това, те 500 лева или 400, кой колкото е решил, че може да вземе, дали ще е в казино, дали ще е в магазина, общо взето, тези пари, те не са изкарани с труд, първо, а са изкарани с измама. Така, то, че, за това се изхарчват толкова лесно. Да, за каквото и да ги изхарчи,
просто най-безобидното, което определение, което мога да дам, е, че просто е, не е морално, разбираш ли? А морала, за съжаление, изключително вече липсва. Кои са бъдещите сводници на България, Иване? О, ба, нали ги виждаш колко са много те, даже аз някой път като засека някои от новите, някои нови лица, не казвам, че всички са такива, но нови лица, които почват да ми говорят такива глупости, че почвам да смятам, че те са по-големи комедианти, отколкото мен или моите колеги. Това е аз ще да бъде много смешно, ако не беше тъжно. Това да драпат, да се доберат до вас, включително днеска пак ми звъняха някакви хора, които имали някаква партия, която въобще не бях чувал наистина, но начина по който ми говорят да отида да ги подкрепя, защото еди, какво се еди, що си... Аз трябва да съм пълен глупак, за да им вярвам на тях. И знам, че тези хора, като влезнат или ги изпрати някаква греша, нещо няма да направят. От друга страна пък, старите му силни са, те вече наистина нямат място там. И това е гадният водовъртеж, който сме попаднали. И може би трябва да мине цялото общество, трябва да мине през един такъв катарзис, да се направи хубава равносметка. Наистина да не вярва само на това, което говорят. А колко от господавателите са чели програмите на тези хора? Или колко от тях им търсят предизборните програми? И колко от тях им търсят сметка след това, дали са ги изпълнили? Тоест, ако гласуваш за някой, нормално е някой да те излъжи и да гласуваш за него. На втория път обаче, като видиш нищо не е направил, просто го зачерпваш и вече четеш и вярваш на някой друг. Предизборните им програми може да са много удобно поставени в пликчета, което според мен повече интересува хората. Но кажи ми, моля ти се, кои сме ние в това представление и защо всеки път се връзваме на един и същи сценарий? Най-големите артисти, всъщност всички артисти са зависими от публиката. Дали са силни или слаби. Ако ние сме публиката, значи ние може да ги унищожим или да ги вдигнем още на голям пиедестал. А ще гласуваш ли на 27-ми? Какво бъдеще искаш за твоите деца? От Варна отивам директно в София. Трябва да съм там, по мое изчисление, някъде около 6, за да мога между 6 и 7 да гласувам. И след това да коментирам изборите, съм поканен в една медия. А бъдещето, което искам, е много просто. Да не поставяме на първо място така наречените евроатлантически ценности, а да поставя на първо място националните интереси и християнските ценности. Много-много ти благодаря. Да, и аз ви благодаря за включването. Хубаво представление ти желая. Чао и от мен. Между другото, от купуване и продаване на гласове не си патим само ние. Аз изпомням много добре в Щатите как продадаха последния път вота. Не знам дали беше продаден или просто измамен или неконституционен, което тук е малко фрапиращо. Аз не мога да разбера как въобще някой може да му се размине това нещо. Да отидеш и да... Какво е наказанието? Какво е наказанието, ако те хванат, че продаваш, купуваш гласове? Има ли наказание въобще? То има наказание. Какво е то? Най-видното наказание е, че едни и същи лица ограбват държавата и се поставят в парламент и после се прибират. Това е най-голямото наказание. Това е най-голямото. Но има ли наказание за тези самите? Закон има наказание. Не помня какъв е член от закона, но мисля, че беше някаква глоба. Административна е санкцията. Не е нищо особено. Но не става въпрос за това. Става въпрос за нещо друго. И понеже сте ме поканили във вашето предаване, аз мисля тук да го отворим като тема. Ние наблюдаваме през последните няколко седмици и дни, наистина, както казват повечето независими коментатори, пиар акции от страна на МВР, които хващат, видите ли, някакви дилъри на гласове. Но през цялото това време никой не отговаря кой е поръчителя и откъде са дошли парите при тези сутеньори, сводници, притежатели на заложни къщи, наркоразпространители, дилърите. Дилър е виновен, откъде идват парите. Хващат се и на нас ни показват, защото хората искат кръв и зрелища, показват ни най-ниското ниво на организираната държавна престъпност. Пак
повтарям, на организираната държавна престъпност. Защото в крайна сметка тук излиза един така пират, който атакуваше Росенец с една гумена лодка и изкарва някакви списъци от свое име. После му говорят елфи, гноми и най-различни такива приказни същества. И той показва едни прякори. То са пръчове, кози, ярета, голи, репи и така нататък, памперси и така нататък. Но ние първо и на това ниско ниво не знаем имената. Но дори това ниско ниво нас не интересува. Нас не интересува кой е този, който раздава парите. Не е ли ясно кой? То е ясно. То е ясно. Трябва да се докаже. Не, не, но е хубаво, защото непрекъснато от, както каза Иван Динев, за тъй наречените национални, независими, с всички гледни точки медии, да кажат, понеже нали, това е нашата работа като журналисти, да кажеме, имаме съмнение, че това е този, или ние знаеме, че това е този. Неговото име не се споменава. Той мистериозно изчезва. Имена като телевизиите са техни на тези хора. Естествено, защото утре не са на работа. Ние виждаме поведение, което е срамно за гилдията, ако щете от журналисти. При положение, че ти си независим журналист. Хората, които плащат за тези гласове, са собственици и на медиите. Точно така. И сега тук е интересно нещо друго. Аз съм го загатвал и във вашето студио сме го говорили. В закона за политическите партии, освен финансирането на партиите с субсидия, има един раздел, в който те могат да се финансират с частни средства, т.е. с средства от физическо и юридическо лице. Вие чули ли сте от парламентарно представени партии в последните 20 години някой да засегне и да каже, дайте да го махнем това спонсориране от частни лица и юридически лица и да остане само субсидията. Да останат чистите пари, тия, които идват от държавата към партиите и тези, които Сметната палата най-лесно може да провери. Популистки се казва, дайте ще свалиме субсидията или ще върнем субсидията. Всички тези, които го говореха това, нито върнаха субсидията, нито свалиха нейната стойност. И напротив, аз даже съм го казал много пъти, отново с риск някой... Е, свалиха да я на 8 лева. Се тая, мен ако ме питаш, Нина, трябва да я качат, да кажат, ти имате по 20 лева субсидия на глас и да се знае, че тия пари са чисти. Другата част да идва от членски внос, който е ясно разписан в уставите на партиите, както и Иван каза, примерно, както са им би програмите, да са разписани тези пари, обществено са заверени в съда и да се знае каква е членската маса, колко пари влизат от членски внос, колко пари влизат от субсидия. Т.е. парите да са чисти. Ние чухме записи, в които се говореше за шефа на там едни сладки, нали, да не правим реклама, или соленки, където една госпожа, дето висеше по парапетите, нали, баш политика на републиката, баш сивия кардинал на жълтопаветниците, обясняваше как така ще узаконява, той ще дава по 20 000 лева, ония по 20 000 лева, за да узаконят незаконния кеш в пари. Прокуратурата задейства ли си тогава? Има, те в ония разговор не искаха 20-30 хиляди лева, не, искаха милиони... То се говореше за около 3 милиони и половина. Да, само да питаме нещо друго. Понеже същата тази партия и същата тази госпожа, дето ползваше изрезки от Google, в момента протестира срещу главния прокурор. Защо тя тогава не протестираше и не каза, бе, той главния прокурор не дойде да ни разследва за тези разговори, в които реално ние чухме как те се уговарят с незаконни пари да изкривяват изборните резултати. Аз мисля, че има друго разрешение, защото ако някой дойде при теб и ти каже, ще кажа 500 лева, това нещо не се... Дам ти 10 бона да гласуваш за мен. Само говорим. Да. Хипотетично меси. Обаче, ако знаеш, че ако те фанат, ще си затворя една година или имаш огромна глоба. И ще дам един пример. Когато Тръмп беше президент и започнаха бунтове, почнаха да рушат паметници на култура и, така. И демократите бяха много за това нещо, защото те на техния импук, те обичат така малко проблеми между хората, защото разделя и владее не е нещо ново. И той каза, следващия път, когато някой накърни историческото наследство, така, 10 години затвор,
Това сме и как изведнъж бум! Така, това нито един паметник нямаше. Това сме го обсъждали и с теб тук в това студио. Лошото е, че нашата реалност е доста по-различна и изкривена от тази в Съединените щати. Mm-hmm. Защото тук тези, които трябва да те заловят, т.е. те трябва да заловят тия престъпници, те ги познават от 20-30 години. Само ще кажа, че всичките тези министри на вътрешните работи, като се почне от времето, когато Бойко Борисов беше главен секретар, след това там се изредиха Румяна Бъчварова, Терзийски, Младен Маринов, Бойко Рашко, да, включително. До тук всичките, които са до момента, включително и това лице Калин Стоянов, за което сме говорили в това студио, че той е реално проекция на същите, на същата тази политическа мафия. Той в момента е в листите на една от партиите. Всички тези, т.е. както се казва, дори ние, които се занимаваме с обществено-политически живот, един голям кръг от хора, стотици хиляди хора, които се занимаваме с това. Ние знаеме кои са дилърите на гласове. В тази държава се знае на последните 4-5 избора, последните партии, как влизат в парламента. Кой, пак казвам, кой точно плаща, за да има такива патерици? Кой е порочният модел, то от 15-17 години? Те са двама души скачени съдове, които ограбиха държавата. Нали, предизборна кампания сме все още, да не споменавам имена. Да, зрителите, да, зрителите се сещат за кой говориме. Нека излезе един закон такъв, където да е, наистина да е закон и да е, дори да отначало да не се спазва, да го има този закон, според мен. Бая хора ще се. Ама тези хора държат прокуратурата, те са обсебили прокуратурата. Друго искам, още нещо искам. Не може да легнем и да се предадем. Факт. Друго нещо искам да ти кажа. И на зрителите също. Всеки да си направи сам сметката. 4% е бариерата за влизане в парламента. 4%. Да. Това са в хиляди гласове при ниска избирателна активност около 100 хиляди гласа. 100 хиляди гласа, за да си ги напазаруваш по мизата, която върви в момента, реалната цена, която върви, която те са обсъждали и за което се говореше и в клипчето, варира не 300-400, ами между 550 и 800 лева за глас. Вече са вдигнали на толкова много? Отдавна е дигната на толкова много и пак се пита в задачката. Ако 100 000 души ти им дадеш по 500 лева, по груби сметки, мисля, че излизаше сметката около 50 милиона за 4%. За 4%. Ами тия избори, както ги правим през 3 месеца, същия този кой плаща за няколко партии няколко пъти такива неща. На същите тия хора, със същите тия красиви прякори. За да може да се вкарват различни патрици в парламента. Ние в последния парламент гледахме един цирк с едната партия, която тя още не бяха влезли и вече сега се разделиха. Две патрици ще вкарат. Факт. Факт, и аз продължавам да се чудя наистина на българските избиратели, както каза Иван, как могат да се хващат винаги на един и същи финт, който ни го играят от 25 години, точно с такива. Писнало име на народа. Народа си вика, така и така ни управляват едни и същи. Нещо, което пак централните медии не казаха. Състоях се миналата седмица, ако се не лъжа, частични избори във Варна. За два района за кметове, защото ги касират. 10% избирателна активност. Точно така, това исках да се чуе и тук във вашия ефир. 10% избирателна активност. Има нещо по-страшно. По закон при 8% избирателна активност изборите са невалидни. Но никой от тези медии не го казва. Има и още нещо. Тези хора, които от няколко избора гласуват с не подкрепям никого, единственото нещо, което правят е да легализират и узаконят изборите, като повдигат процента на, т.е. избирателната активност. Той е по-добре, като е решил да не гласува или няма за кой да си стои вкъщи, поне по някакъв начин да се види, че няма доверие, отколкото да ходиш да им легитимираш изборите. Всъщност, тук аз с чиста съвест мога да кажа, че за тези партии, които обитават старата сграда на парламента и сега партийния дом, нали, откакто легитимната сграда и сградата, която всъщност е символ на българския парламентаризъм и на републиката, тези, които обитават тези две сгради през последните 20 години, за тези партии не трябва да се гласува. Че до мен достигат вече информации, че започват и леви, и десни да се уговарят кой кое министерство ще вземе, ако им позволят от посолството, както ти каза. Докарали сме го до там да сме губерния, да чакаме посланника да каже дали да ги благославя. Тоест ние сме като във времената, в които папата го полага краля.
Ема той е самият краля слънце, нашия велмож. Да, аз от странична гледна точка гледам и разбрах какви са проблемите, но какво е разрешението? Само да кажа, че той си призна, без да иска се изпусна, че реално няма да му позволят. Кой така няма е? Да му позволи, не се знае. Началник? Няма да му позволят да състави правителство с една друга партия, която пък е абсолютно опозиционна. Какво е разрешение? Разрешението, Зи, според мен е... Как може да се спре това нещо? Масово гласуване за партии, които досега не са обитавали парламента. Всъщност той Иван Динев, устата горе-долу нещо такова каза, при положение, че сте излъгали няколко пъти. Тоест, които не са били в управлението, които не са били, не са се докосвали по никакъв начин до управлението. Значи има, участват в момента, не знам, но винаги горе долу. Колко партии са в момента? В момента участват около, пак винаги на избори участват между 28 и 32 партии коалиции. Като махнеш тия 6-7, които са били в парламента, остават 20-23 партии или коалиции. Много са, но всичките тези са част от решението. Нека масово да се гласува за такива партии, за да може да се изхвърли това нещо. Факт е, че едната партия, която в момента социолозите я дават на първо място, тя се е впила в държавата с държавната и общинската администрация. Там са назначени баджанаци, шури, шурулинки, любовници, братовчеди и така нататък. Както винаги е било. И те си пазят, да, те си пазят местата и той е процент от 24 там и 3, 4, 5, 9, 25, 1, който каквото им дава, да, 24 да ги заковеме като 24%, те не могат да се изчистят по друг начин. Но това е твърд електорат. 73-4% от населението не гласува. Ами, айде да си направим тази сметка, да се разходиме, примерно, в неделя, всичките тия, които сме отвратени от тези 7-8 партии, които наистина седят и се подиграват с бъдещето и на децата ни, и на държавата, и въобще и с миналото ни, с една 1300 годишна история и повече, даже според едни историци, да отидем и да гласуваме за някои от тези по-малки формации, както те казват. Другото нещо, което изборният закон в България е такъв, че уж имаме демокрация и плурализъм. Но уж тя е до такава степен ограничена. Вие виждате в централните медии как един човек от една малка партия или от една малка коалиция, както те обичат да казват, от какъв взор едните партии са големи, другите са малки. Нали, всеки има идеи и така нататък. Защо не могат, да, защо не могат в диспути да се сблъскат по тези национални медии? За да си докарат онзи ден в една медия двете части от сглобката на диспут, предния ден си направиха поръчково социологическо проучване, за да изкарат третата партия над втората, която е опозиционна, нали, е насочена към изток. Да. За да може вътре да има договорка и то се получи една срамна седянка, в която четири човека, които бяха в студиото на тая национална медия, единия смисъл, така ще ги цитирам, единия е Кун Гейт, другия е Костин Брод Гейт, третия е самопровъзгласил се академик по сапуните, който искаше да пътува, и четвъртото нещо беше една руса дама, която е секретарка на един генерал с 38 номер обувки, която стоеше там за цвят, да е красива просто в студиото. И те се договаряха тези трима-четирима компрометирани политици за това как евентуално ще се разбират след това за нова сглобка. Това им беше диспута в национална медия. Това е срам. Това е падение. Ема никой няма да им разреши да направят сглобка. Той краля слънце го казва. Другото нещо, което ми прави впечатление. Същите тези баш демократи, евроатлантици и не знам там какви са точно, седят и по националните медии при всяко появяване започват да ни плашат с представителната демокрация. Изборите били много. Били начесто. Крайна сметка, това е тяхна отговорност. Те не могат да убедят гражданите да има стабилно мнозинство. И от кога евроатлантическите ценности, нали, които те изповядват, са плашени с демокрация и с избори? Аз съм твърдял 100 пъти, че е по-добре да правим поредица от скъпи избори, отколкото едно пагубно управление на страната, в което те да я сринат до трета или четвърта национална катастрофа. Както се случи в Америка последните 4 години. Абсолютно. Ето. Там едни опоручени избори. Затова България признава, между другото, за това нещо, защото все пак сваляте си правителството и затова ви правя браво. Ево, защото виж какво стана при нас. 4 години, откакто Байден влезе, Америка отива като... И то е другото нещо, знаеш по-интересното? Знаеш по-интересното? Че той човек трябваше само да влезе вътре, да си яде сладолед и да не пипа нищо.
Абсолютно. Нищо. И щеше да влезе в историята. Не като най-глупавия президент, който е в историята на страната, а като един от най-кадърните. И не трябваше да направи нищо. И понеже ето края тук на предизборната кампания при нас ще обърна внимание на нещо друго. Вие чухте ли, или то не знам доколко, докато си бил в щатите, си следял и тук информационния поток, но Нина е тук, зрителите също гледат. Вие чухте ли сблъсък на идеи, защото и в предварителния разговор, нали си говорихме, крайно леви, леви, център, десни, крайно десни, нали, да чуеме сблъсък на идеи. Иван, както каза, да видиме програми, да видиме кой какво е заложил. Ние си говорим за Данчо Пръча, за Дънката, за Голията, за Памперса и за акции с купени гласове. Тишо, помисли малко, че и такова е нивото и на журналистиката. Те не могат да задават правилните въпроси. Факт, но и самите политици няма какво да предложат. Говореше се за 18 милиарда дупка в бюджета. Замете се под масата. Седят и заблуждават хората, че им били дигнали доходите. Ами, айде нека да кажат каква е инфлацията. Аз ще ви дам един елементарен пример. 20-та година, когато или 21-та след големите протести, една баничка струваше 1,50. В момента една баничка струва 3,50. Всъщност, на едно детенце, като му дадеш 5 лева да отиде на училище, давам наистина елементарен пример, то можеше да си купи 3 банички и да му останат 50 стотинки. Сега, ако му дадеш 10 лева, то може да си купи 2 банички и за третата не му стигат 50 стотинки. Тоест, така са оправили доходите на населението, тия, които управляват през последните 4 години. Оправили са си техните доходи. Ето, не, обяснявам, нали, съвсем елементарно обяснявам докъде са докарали страната. Никой от тези медии не казва, че големи компании, които тук, с които Бойко Борисов се хваляше от автомобилния клъстър, напускат България и заминават в Румъния и освобождават работници. Седат хиляди работници. Така. И това в един от най-бедните райони в Северозападния. За кой да гласуват тия хора? Естествено, че пада тая избирателна активност. Ток, вода, комунални услуги. Всичко се е дигнало с 300-400% при 15-20%, при някакви 15-20% увеличени доходи. И заставам сутринта тоя втория от променкаджиите, дето си живя като финансов министър, да ми обяснява с техните програми как се били върнали някакви хора в България и се била покачила раждаемостта. Най-вероятно, сигурно, си мислят, че клипчето с парапета е качило раждаемостта в България или просто всичко, което тук направиха като цирк в държавата и с конституционните промени, накарало хората да се върнат. Щастлива случайност е всичко това. Да, то е статистика. Да, всеки може да каже, че следствие от неговите икономически мерки. Икономическите мерки са абсолютно нула. В интерес на истината, аз по този повод си говорих с човек, който се занимава с статистиката и каза, че наистина има върнали се хора. Но, но те са предимно в пенсионна възраст. Да, това се спестява. А за сметка на това са напуснали много хора, които са в работоспособна възраст. Факт. Връщат се. Да, те се връщат просто да си живеят старините на мястото, където са родили. Е, не само това. Ако си, както примерно приятел от Люксембург, се пенсионира, взима 3500 евро пенсия и за тия 3500 евро пенсия в Люксембург, можеш да няма да си както си в България. Да, както си тук. Точно така е. Точно така, това е истината. Но мен какво ми прави впечатление, за това ми е болна тема, кажи речи, точно за цените, защото виждам тук Хорнбах, или не Хорнбах, ами Лидъл, там всички да, тия. Да, веригите. И както знаеш, аз прекарам голяма част от времето си в Западна Европа, където имам пак нали, основи, но как може в България да е по-скъп, отколкото в Германия? И защо тези, той е повече икономически въпрос, но защо тези компании като Lidl, като тези строителни фирми, строителни компании, които идват, как може в тази страна цената да е повече или същата, дори да е същата, колкото в Германия? Как може, аз ако съм президент или премиер или какъвто и да било финансов, да имам... Министър, примерно. Да, бих сложил някакви санкции за това. Аз ще ти дам още един елементарен пример. Ще дам. Понеже работя в Люлин, то не е тайна за голяма част от зрителите. Срещаме се често в този град, в града в София. Uh-huh. Примерно там на един им голям булевард, като влезнеш от
Люлинския тунел и като ги започнеш веригите, те са през 100 метра. Така. Да. Интересната част е друга. Интересната част е, че и вие, предполагам, влизате в такива вериги, аз не пазарувам, бойкотирам ги от над 20 години, но в смисъл влизат приятели, пазаруват, гледам аз отвън какво се случва и вътре виждам 8, 10, 15 терминала каси, сега вече отворили са и такива, които сам да се таксуваш. Да. Но има по 10-15 терминала каси. Работят две. Това е много интересно. Тоест, те явно са обещали 15 работни места, когато са получавали сертификати от Министерството на икономиката или иновациите, или който им ги дава, но в следващия момент имаме две касиерки или една касиерка. Това нещо... Първи път. Извинявай, че те прекъсвам и още нещо. Това, което ЗИ също засегна. Всичките тези вериги, нали, да не ги споменаваме, те са регистрирани и отчитат своите печалби и данъци в държавите, в които са регистрирани. Тоест, всичко, което ние вкарваме като пари, изнасят печалбата от тук навън. И е много естествено това, което и ти казваш, да е по-скъпо тук, защото в България реално производство почти няма. Като влезнеш вътре, българските стоки и продукти са пренебрежимо малко ниво. 15% са обикновено. Стигна се до там, купуваш си кенче с бира или с безалкохолно на популярни български марки, които се оказва, че са произведени в Гърция, в Сърбия и така нататък, като прочетеш отстрани къде е произведено това нещо. И това е направило впечатление на немалка част от хората. Тоест, тук с това евроатлантическо управление от години, с тая насоченост към Европа, която е, стигнахме до там, че ние вече нямаме нищо наше. Имаме един още по-интересен пример, който всички софианци пък могат да видят. Имахме Балканкар, който изнасяше електрокари, включително и в Съединените щати сме продавали някога, когато имаше НРБ и така нататък. На местото на единия завод 6 септември, който е над трамвайното депо, в момента изникна една верига за строителни материали. Тоест, ние унищожихме производство, което даваше към 40% от валутните приходи на оная държава, която уж била фалирала и в която имаше 9 милиона и имаше прираст на населението, защото имаше експанзивна икономика. Прираст на населението винаги имаш, когато имаш експанзивна икономика. Нали? Не знам как фалира държава в такъв момент, но и в това ни убеждаваха. И на това място сме сложили роботизирани системи с складове, две касиерки и 6-7 човека, които вътре да те опътват откъде си вземеш перваз. Все по-роботизирано ще стане. Това има ме тук в зона Божурище. Споменаваха за най-големия склад, невероятна инвестиция за мебели и така нататък, който пътува по така разбитите пътища, за които стане въпрос за строителните фирми. Ще ги види там, те се виждат едни бели купчета. Да, да, ама вътре работят 20 човека. А пространството, което е взето и земята, която е унищожена там, за да се направят тези складове, е огромно пространство. Работните места са 20, защото всичко е автоматизирано и роботизирано. Да. Тоест, такива инвестиции, това са инвестиции без добавена стойност. Това са инвестиции, в които някой е получил пари в чекмеджето, под масата или по и така нататък. Че си обещал си там някакво си работни места, колко ли да са, не дава, това не дава извинение да се дигнат цените. И проблемът е такъв, когато влезе компания като, да кажем, Lidl, която в Германия е доста мизерен магазин, да, аз никога не бих влезал в него, защото последния път, като купих нещо, там се обринах, но както и да е. Въпросът е, че... Тежко. Или беше... Трябва с един лекар на входа да стои. Ама иначе ни караха се вакцинираме. Не, да можем да пазаруваме. Знаеш ли какъв е проблем? Проблемът е, че когато такава компания влезе и дигне цените, и другите хора почнат да се услушват, и като шопа и ние да не ги дигнем. Що влезе в фантастико, пак похарчваш с едно така, влизане, похарчваш 200-300 лева. Как ще го направиш това? Понеже си човек, който разбира от бизнес. Ето сега в момента имаше страшна дискусия за вдигането на минималната работна заплата. Което е абсолютно пагубно и то унищожава 100%. Малкия 100%. И средния бизнес. Тоест, тези хора, които са българи, които се опитват да правят някакъв бизнес, те са пряко ударени от тази сметка и тя е опакована в трюфела, че се грижат за хората. Знаеш, минималната работна заплата е вързана с инфлацията, процента инфлация. По принцип е така, но удря директно ни на самоосигуряващите се хора. Кога е, ама ако спре да се вдига инфлацията, ще спре и... Тя ще се дигне естествено самата минимална работна заплата. Те го правят по изкуствен начин и натоварват фирмите. Оттам се дигат осигуровките, а те го правят, за да могат да обслужат държавната администрация и общинската администрация, защото знаеш, че тяхната заплата е вързана също с това, за да могат да си ги купат за изборите. В смисъл, това е реалната причина, защото там имаме голяма заетост над 400 000 души, които ходят и им гласуват точно на тия първите
три партии, за които... Точно това иска да кажа, точно това иска да кажа, че место да се дигат, това ми беше всъщност мисълта, че место да се дигат цените, да се дигат заплатите, трябва да не се дигат цените. Факт. Защото това е, аз както имам работници, например, когато на един бизнес собственик му дигна, трябва да платиш повече на работниците, единственото нещо, което той ще направи, ще дигне цената на продукта, който продава. Толкова е просто. То това е един път, или ще съкрати работници. Става по-скъпо. Всичко става по-скъпо. Така че тия 1000 или 2000, да кажем 2000 лева, които ще ги взимаш, ще са всъщност на стойност на 1000 лева, защото всичко ще е двойно по-скъпо. Да, това е пример с баничката, който давах. Абсолютно. Да отзавърнем на това на изборите тук. После може да говорим и за нашите, ако имаме време. Имаме 3 минути. 3 минути, окей. Да се върнем за това, което е всъщност тук проблема на тази държава. Какво ще е по-различно след тези избори? Нека да кажем в най-възможно, най-хубавото нещо, което може да се случи. Честно ти кажа, не виждам какво хубаво може да се случи с артистите, които за пореден път играят поредната божествена комедия. С други думи е безнадежна ситуация, която ще доведе до нови избори. До нови избори. С други думи, стари, се казва старата песен на нов глас. Нов глас, абсолютно. И политиците фани единия, удари всички други. Или как се... Виж, честно казано... Има ли разрешение? Разрешението е едно. Просто тази стара политическа върхушка, която е приела държавата за бащиния. Те там отиват, за да крадат. Това е ясно. Хората трябва да им е ясно. Те нямат абсолютно никаква представа как обикновеният човек, бай Иван или Леля Пенка в панелката или в къщата живее. Аз мисля, че какво се случва тук и разрешението, знам, че може, няма да се случи, но е по-малко партии. По-малко партии, защото тук, където гледам, като всеки дърпа стола и народа пада точно между столовете, а ония там дърпат черката към тях. Факт е, защото, както и да си го говорим, ние сме го обсъждали пак и с теб и с Нина сме го говорили, всъщност те политиките са, знаеш как, имаме ляво, имаме център, имаме дясно. Тоест ние 550 партии да направим, ние не може да се махнем от тези инструменти, които са, дали са леви, дали са десни, дали са центристски, зависимо. Защо имаме толкова много партии? Защото явно някой има инцентив да въде... Има държавни заради... субсидии. Така. Заради изборния закон, ето аз ще обясня, защото... Точно така. Защото можеш да си напазаруваш патерици, защото можеш да разцепиш вота, защото, примерно, да вземем една малка лява партия, примерно, защото, нали, за леви си говорихме, една малка лява партия. Тая лява партия събира 3%. При преразпределението на гласовете, обаче, защото те после преразпределят, тия 3%, примерно, ляв вот, отиват при Бойко Борисов. Примерно, да. Примерно. Или при тия, където беха с него в сглобката. Тоест, синьо-жълтите. А те в никакъв случай не са леви, те са евроатлантици. Примерно, тия гласували за БРИКС, другите искат ЕСА. Да. Тоест, тия деца за БРИКС, гласовете им отиват за тия от ЕСА. На мен ми изглежда се едно, че трябва не партия ми, може би някакъв политик като унгарския... Не, тук... Веднага ти казвам, има практики по света. Значи, преди изборите, тези, които са под чертата, под 4%, директно трябва да има в закона да кажат, още преди началото на изборите, примерно партията Хикс, ако аз не влезна в парламента, моите гласове отиват за тази партия. Не съм сигурен. Не, за да могат хората да са информирани къде им отива гласа. И ти вече викаш, опа, те ако влезнат пък тия двата вътре, си направят коалиция. Добре, да, аз ако гласувам за теб, аз не искам гласовете да отидат там, аз гласувам за теб специфично. Точно за това трябва да знаеш. А ти в момента гласуваш за мен и не знаеш къде ти отива гласа. Отива за теб. Да. Ако ти не се класираш, той отива. Трябва гласовете да ги няма това повече. Това е другия вариант. И тук съм съгласен. Това е другия вариант. Толкова е просто. Но те тук с това процентно преразпределение просто се сипва всичко. Не, този изборния кодекс трябва да се промени. Цяло. С други думи, трябва да се промени абсолютно всичко, за да може да тръгне старата песен на нов глас. Да. Режисьорите казват, че трябва да приключваме. Тогава приключваме. Беше ми много приятно да съм с вас отново в България, любимата ми страна в света. Останете с телевизия България 24.